Здравейте хора, днес ще ви покажем как си направите програми, за да си снимате игрите в десктопа. И да започваме. Също така и влезнете в нашата страница Джан Нюмюн и Best Pro също. И да започваме сега. Пишете в Замунда и влизате, разбира се. Fastone 6.7, моята версия е, каквато версия искате да си изтеглите. И е тази иконка ви излиза също. Влизате я. Ето влезна. Натискате тук и тук ще ви се отвори и сега една страничка. Ето отвори се. И като я натисне, съжалявам, но после натиска тук, ще ви излезе нещо, на нас не ни защото ние вече го направихме. Да, инсталирано ни е. Къде е торента ти? Къде виж? Абе, трябва да е тук. Тук трябва да е торента. Къде ти е на твоя торент? Май трябва да го направим от тук. Ето, излезна. Да, ето. От тук. Сега първо го натискате това, после го затваряте, после ще ви излезе папка, от тук натискате това, после продължи както и да е. Сега ние го имаме, затова няма да го правим пак. Защото ще ни взима гигабайти и мегабайти. Не гигабайт, няколко мегабайта някъде. Да, от нас толкова. Довиждане, влезте в нашите канали, харесайте нашите линкове и пишете много коментари. Довиждане. Моя канал е Best Pro, на него Джан Миминов. Чао! Да.